Добро утро, хора! Здравейте! Добре дошли в новото видео. Вече сте видяли заглавието, така че предполагам, знаете за какво става на въпрос, но ще правим влогмас! За тези от вас, които не знаят какво е влогмас, ами това са влогове всеки ден през месец декември до Коледа. Но ще е малко променен, разбира се, защото няма как, просто не е реалистично да си мисля, че е възможно всеки ден, през целия ден да снимам влог, през нощта да го едитирам и по някое време в ранните зори да го качвам. Просто няма как да стане наистина, колкото и да ми се иска. Освен това аз работя от понеделник до петък, така че няма как да стане. Така че да, решила съм да направя поне през уикендите клипчета. Със сигурност ще има и някое бонус клипче през седмицата. Най-вероятно ще направя някое, ще видиме. Днес е събота, 2 декември. Аз съм още по пижама. Трябваше да станем рано, да се оправим бързо, защото днес е ден за първите покупки, подаръци. Така, станах. Мама е изкарала Бруно, за да може да сме по-бързи, да свършим работата по-бързо, въпреки че, както знаеме, аз се мотая много. Мама се мотае двойно повече, но правя закуската, млечна баница с ювка. Не знам дали сте яли някога. Аз допреди една година не бях пробвала, мисля, че никога ювка. Но една моя приятелка един ден бяхме в българския магазин и ми разказваше колко много обичала ювка. На мен ми звучеше като нещо, което го ядат малките дечица. И го погледнах и така ми заприлича като тип паста. И си казаха ми защо да не взема да пробвам. Не се знае, може да ми хареса. Все пак, ако съм го яла като малка, аз тогава не обичах нищо, пък сега обичам всичко. Нямаме лампа на печката, не се вижда добре, обаче е почти готова. Това е един плик ювка, пишеше, че е 200 грама на плика. Аз сложих 5 яйца, сложих около 700 мл мляко и половин чаша захар, защото ние не обичаме да ни е много сладко, предпочитаме да не ни е сладко. И едно пакетче ванилия. И това е. И между другото, първоначално слагам ювката с масълце, така хубаво объркана, малко да се запече и чак тогава я заливам с останалите продукти и става много бързо и е много вкусно. Почти сме готови. Оправих се малко. Сега ще ви покажа с какво съм се облякла. Така съм спала, че от тази страна ми се е надигнала косата и не знам как да я загладя надолу. Но сега хапвам малко ювка или млечна баничка, докато мама се погримирва и тръгваме. Млечната баничка. Мама каза, че е доста сладка. Всъщност в рецептата пишеше да се сложи тройно повече захар от това, което съм сложила аз, така че сега ще видим как е. Много е хубава. Изобщо не е толкова сладка, ти просто не ядеш никаква захар и заради това. На мен ми харесва много млечната баничка. Идеална е. И е хрупкава, запеченка. Супер. И Моно иска. Иска ли Моно баничка? Да. Ето така съм днес. Пуловера, дори не знам и откъде е този пуловер. Някой ми го е подарил, най-вероятно. Маскировъчните панталони са от втората употреба. За 2 евро 3. Някъде толкова. Конверски и якето, което е много готино, е от Зара. Слагам раницата. Между другото, може и да ми е топло така в мола, но няма нищо. Слагам раницата и тръгваме. Така, сега мама зарежда нафта и аз преглеждах малко Телеграм
и много ми се иска да ви прочита нещо. Това го е споделил Цончо Ганев, който е от Възраждане. И така, поста му гласи: не понасям народна музика, защото тя никога не ме е вълнувала. Народните танци не ме вдъхновяват. Не понасям народната музика, защото тя е онова, което ни разделя с европейската култура. Народната музика е местното, почвеното, различното, онова, което не е като другите страни от европейския цивилизационен кръг. И не случайно хоротропците избират знакови за културния живот на столицата места. Хоростри Багреник е знак за политическо и културно разобщаване от Европа. Това го е написала в пост Слава Янакиева, културолог и преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Не знам, много ми е интересно какво мислите вие по този въпрос. За мен това направо е срам и позор. Искам да знам коя е европейската култура и каква е тя. Да кажем, примерно, аз съм в Испания. Ако сравним Испания, испанците, италианците, немците, французите, всички те са различни. Да, много от техните традиции вече са изтрити, защото точно това е, което прави Европейския съюз. Но, въпреки това, всичките тези нации, които споменах, са много различни. Всяка една от тях има своите традиции. Да, може да са в Европа, но всички са много различни. Искате да ми кажете, че французите са като италианците или италианците са като немците? Това направо е... Не знам какво да кажа. Наистина не знам какво да кажа. Мами, ти искаш нещо да кажеш? Споделям твоето мнение. Споделям моето мнение. Не мога да повярвам. Сметка, всеки един народ си е идентичен. Освен това, не знам какъв е проблема ние да сме в Европейския съюз и не само ние и всички други нации, но да запазим нашата идентичност. Нали за това ни харесва да сме в Европейския съюз, защото можем свободно да пътуваме из държавите. Защо? За да видим различните култури. Точно това е целта. Ако всички сме еднакви, то тогава няма да има смисъл и да пътуваме, няма да има смисъл нищо. Всички ще сме еднакви, буквално. Не иска да фокусира. Я да видим. Идеален е той. Да. Значи, търсиме за нашите приятели тяхното детенце, за над 2 годишно нещо. Търсиме и има страшно много играчки, направо сме абсолютно объркани. Има тромпет! Тромпет, саксофон, да. Всичко по... Аз много обичам инструменти, да. Не знам как се казва това на джаги, май. И този хокей на маса също. Ето ги отгоре инструментите и не са скъпи изобщо. И много ми се иска да му вземе някакви инструменти. Другия вариант, да ви покажа друг вариант, който измислихме, между другото. Гледайте колко бебета, леле, направо е някакъв ужас. Аз винаги съм много объркана в детските магазини. Тук има камиони динозавър. Това също е много добър вариант според мене. И другия вариант е ето това нещо. Една къщичка. Ферма, общо взето. С кончета, кравички. Има и човече. Ето го тук. Има някакви стикери. Ето ги. Чакай да го обърна. Ето го. 25 евро. Цената е много добра, наистина. Има няколко варианта, обаче инструментите винаги ме влечат инструментите мене, въпреки че е още мъничък, обаче не знам. Инструментите ми харесват. Ще ви покажа какво купихме. Не сме купили всичко. Повече си купихме май неща за нас, отколкото подаръци. Между другото, влязохме в Пепко. Пепко го има отскоро в Испания, или поне тук около Мадрид. И имаше някакви такива, като чипсове, снаксове, слаки нещица от други държави. Това е така, взех си 2-3 неща, които не съм ги виждала до сега. Тук на мама колата е като склад, да. Тя и моята в багажника си карам една лампа.
Тръгваме от този мол, отиваме на следващия мол. Имаме все още за едно детенце, почти тинейджър, да намерим нещо, да измислим не знам какво. Имаме и за една наша приятелка, която има рожден ден точно на 25-ти. На нея трябва да й вземем нещо. За една племенница. За племенницата най-вероятно ще е поръчка, защото племенницата не живее тук до нас, така че ще видим. Най-вероятно ще поръчаме нещо по интернет, за да им го доставят директно там. И за на Ники, майка му също. Нещо трябва да видим, така че, като цяло 10% от работата сме свършили, все още ни остава много. За 3 часа. Да, за 3 часа. Добре, хора, най-накрая седнахме. Сега ще пинем малко кафенце. Тук е пълно с хора. Просто е пълно с хора. Пиваме кафенце. Ще хапнем тези пинчуси, които видяхте. Пинчусите са такива на малка филийка хляб. Слагат най-различни неща. Ние сме си взели с пържено яйце и едни такива морски дарове, не знам как се казват на български. Такива нещица. Виждате ли? Да. И другата е с някакво саламче и тортия. Тортията, предполагам, знаете какво е. Това нещо от картофи, испанското, типичното. Аз много обичам тортия. Я да видим кой си папка Кокала. Карта, нали викаше ти? Да, ето кой си папка Кокала. Може другата седмица. Моно вече е излизал, ние тук що се прибрахме. Какво папкаш ти, бе, Ниньо? Ой, боже, душичка. Душичка, вижте го как лежи. Това сладур мъничък. Най-накрая сме вкъщи. Не мога да повярвам. Часа е 7 и нещо. В 7 се прибрахме. Във втория мол беше пълна лудница. Хапнахме и след това започнахме да обикаляме и не купихме нищо повече. Не, всъщност купих. Какво си купихме? Купих си, всъщност върнах един анцук и си купих един по-ефтин, който ми е по-удобен. Ето го, просто най-нормален анцук, за да си седя в къщи с него, защото обикновено носи такива клинове от тези спортните, но сега вече ми е студено, а този анцук отвътре е с такова мекичко и е от Лефтис. Не знам в България дали има Лефтис, тук е като той е от групата на Zara, магазините, и като по-евтина версия на Zara, нещо такова. Така, и беше 7 евро. Така, купих за това момченце на нашите приятели, за което ви казах, че ще му купим подаръче, и му купихме, ако сте видяли по-рано във видеото, снимах барабан и саксофон. И му купихме и барабана и саксофона и една картичка, която ще им изпратим с дядо Коледа, и ще вземем и някакви шоколади, най-вероятно, да им изпратим, да им направим коледче и да им го изпратим, защото те са в България. Купихме си едни прецелчета, такива солетки, да си хапнем тая вечер. И купихме ето този пакет с мънички, чантички, много сладки. Такива от същия магазин, и тези струваха 3 евро. Купихме от един, мисля, че испански магазин, защото името му е на испански, една чашка за едно момиченце с дядо Коледа, без малко да я опусна. С дядо Коледа, много е сладка. Много готина хартия за обвиване. Тук е саксофона и тук е и барабана. Влязохме в Юск или Джиск, не знам как се казва, мисля, че Юск му викате в България, магазина. Между другото, той доскоро го нямаше тук в Испания или тук в Мадрид поне. И сега са отворили тук наблизо в един мол, и на мене много ми харесват нещата вътре. Има някои качествени неща, има и някои не толкова качествени. Но да, като цяло харесвам и магазина. Първо взехме коледни салфетки. Едни с звездички, коледни,
И едни е така с момченце и момиченце. И така ще ги съчетаем една такава. Бяха по 1 евро всеки пакет. Ще ви покажа и мама какво си взе. Тя винаги гледа от мене. Винаги. Каквото аз си купя, тя си купува. Купи си такива чеклички. Бяха по 5 евро. И аз между другото вътре ходя с ето такива. И са ми много удобни. Не ходя с такива топлинки. Защото ми е по-топло на краката, когато подметката е дебела. И тя си взе такива и на мене тези ми харесаха повече. А и как щяха да ми ходят с палтото, леле. Езек обаче нямаше моя номер, а мама е с по-малко краче. Та аз си взех ето такива. Пак не са лоши, между другото, харесват ми. За вкъщи или така за в двора. Не, че имаме двор. И според мен е най-добрата покупка. Ето такъв комплект от вилици, лъжици, ножче и малка лъжичка. Много са красиви. И бяха на оферта за 10 евро. И тук вътре са 16. Значи по 4 от всяко. И взех 2 комплекта. Ето. По 10 евро. И съм много доволна, защото ще ни трябват за в бъдеще. И влязохме в Пепко. Още един магазин, който го нямаше доскоро в Испания. Първо се появи в България. Мама си взе едно сапунче с кокос. Пък аз си взех ето тези на палмолив. Аз много си обичам на палмолив сапунчетата. Мирише много хубаво. Значи, това сапунче с кокос е 1,20, а трите на палмолив са 1,30. Взех едни бомбони. Тук в Испания няма сушарт. Знам, че в България ги има много. Тези ги взех за Ники. Струваха 3 евро. Взех едни пръчици, които са черен шоколад и мента. Те струваха 3,60. Не са много евтини. Едни труфас. Тук в Испания са много типични труфасите по Коледа. Всички ядат. Аз до преди 2 години буквално не обичах изобщо труфас. 1 евро бяха. Тя и кутийката е малка все пак. Но и един снакс. Повече от сладкото обичам снаксовете. Това ми е любимото. И Бруно и той обича, защото стана веднага. За този снакс пише, че е Nacho Cheese Balls. Значи, снакс с вкус на начос. Литва. Тези са от Литва. И това е за сега. Сега ще си починем малко. И след малко ще пуснем... най-вероятно ще си приготвим нещо за да вечеря и ще си пуснем някое филмче. Коледно филмче. Муно! В кухнята сме и тези дни видях една много интересна рецепта за бананови барчета. Съдържат банан, някакъв вид подсладител, смлени лешници и какао. Оформят се като някакъв вид бомбони, може кръгли, може продълговати, както искате. Разтопявате черен шоколад, замразявате ги преди да ги потопите в черния шоколад. Замразявате ги за 1 час, след това ги потапяте в черния шоколад, изваждате ги и ги слагате в хладилника. Така, намачкахме 2 банана. И нямам лешници, в рецептата е с лешници, затова сложих печени фъстъци без сол. Така ще сложа, ще е на око, защото не ми се вади кантарчето да мера по грамаж и затова ще сложа какао, чисто какао. Си ги направя и ето това, тук съм сложила такава хартия за печене и това нещо го слагам в фризера и ги замразявам за 1 час. Барчетата са ни готови. Чакай, ще може да ги покажа. Ето ги. Няма да казвам на какво приличат. Вие сами виждате. Обаче опитах сместа и е страхотна. И после като ги потопим в тъмния шоколад, със сигурност ще бъдат много вкусни и здравословни. Естествено, защото сложих много малко мед. Дали половин лъжичка имаше. Най-накрая на дивана с одялцето
Пуснали сме филмче, първото коледно за тази година по Netflix е, но първо ще пробваме нещата, които купих днес. Ето тези пръчици с черен шоколад и мента. Вижте ги. Харесва ли ти на тебе? Вижте го това. Между другото, Бруно в момента е на едни хапчета и има много апетит, пие много вода, пишка много, изкарваме го повече пъти на ден, защото не издържа и е много активен, понеже преди няколко седмици не беше много добре и откриха, че има някаква течност в сърчицето. Трябваше да му направят една... То е всъщност безкръвна операция. Отварят му съвсем малко, колкото една точица, там където е сърцето, и с една спринцовка изтеглят течността. Така, голямо преживяване беше, обаче за сега всичко е наред, само че трябва да ходим на чести прегледи, за да го гледат на ехограф, защото тази течност може да се образува отново по всяко време, а може и никога да не се образува, но да, трябва да го наглеждаме. И другото, което е, че за сега ще е 1 месец на хапчета. На 20 декември имаме отново час да видим как върви. Но не знам, реално не са ни казали все още дали няма да бъде цял живот на хапчета или ще е само в началото. Хайде да ги опитаме тези. Ох, изглеждат много хубави. Как миришат. Много са вкусни. Между другото, на тези им давам 10 пълна. Уникални са. Много вкусни. Другото нещо, което ще пробваме, е снакса от Литва или Латвия. Една от двете държави, мисля, че е Литва. Ето, не знам дали ще може да видите. Така. Бруно си мисли, че падат. Да ги пробваме. Сега ще ти дам. Не са лоши. Първоначално сякаш имат някакъв вкус като на пица, може би. Обаче после вече усещаш, че всъщност е на кашкавал. Да. Давам им 7,5. Вкусни са. Харесват ми. Искаш ли снакс? Хора, ако сте изгледали видеото, много благодаря. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала. Този месец ще снимам доста видеа, както казах. Ще правим влогмас почти. Така че сега лягаме на диванчето и си пускаме филмчето. И лека нощ. Чао! Queridos amigos, familia y compañeros terrícolas, volvemos tras ausentarnos un añito para informaros de las últimas novedades de la familia Dionís. El tiempo pasa volando. Eso es lo que pasa cuando tu vida es tan fantabulosa.